спалава. Не е по-сложна. Много непредсказуема. Дива. Фан като момче. Да, сестра ми бяхме много диви. И много се забавлявахме. Много щура. Не слушах въобще. Много се бях с момчетата. Не. Абсолютно никакъв късмет нямам. Наскоро имах за първи път късмет на изпит. Ми се падна тема, която бях учила единствената. Така че смятам, че съм голям кръг, но от време на време. Понякога да. Мисля, че да. Ами днес мина едно момче. Всъщност не мина, обади се и каза: а, извинявайте, вие ли сте момичетата, които седат в коридора? В общи ли? Имаше един човек, който ни звънна. За жалост, дигнах аз телефона. И ми каза: здравейте, търся Ани, Анита или нещо от сорта. Казах: здравейте, от софта ни се обаждам. Той каза: от кой сайт за запознанства? И аз му повтарям, че се обаждам от софтуерен университет. И човека супер много се притесни и се извини. И да, разсмяхме се. Беше доста неловко, че да, според него софта ни е сайт за запознанства. Бяхме още в стария офис, имахме една зала учебна и беше много лошо разположението на самия компютър и на самия монитор. Съответно, компютъра беше малко далече от самото място, където сяда човека. И получихме такова запитване на рецепцията. Добре, нали, аз ще съм с 6 часа на този изпит. Може ли да слушам музика? И ние му казваме, нали, разбира се, може да слушате музика. И той чудесно, но може ли да ми кажете колко дълги трябва да са ми слушалките? И разбира се, както всяка фирма, клиентите са важни за нас. И с Теди, въпросното момче, отидохме да измериме от буксата зад компютъра отзад до самото седящо място в най-отдалечената поза от самия монитор, колко трябва да е дълъг кабела.